Днеска на уважаемите зрители и любители на Патишкия гъшия. В общем, покажем как се свири с гъши свирки за белочева гъска. Ето един от колегите тук ще демонстрира как се свири. Кое е основното? Основното е клик-клик на белочевата гъска. Най-важното. Най-важното. Как се прави? Това е. Това е нева. Горе-долу въздуха се вкарва, както боксерите. Бамзи се. Как? Вкарва се е така, примерно. Ето, обръщаме. Въздуха се стяга диафрагмата и се изстрелва вътре в свирката. Като на боксерите, кое? Правят удари. Това е. Отвътре изцяло диафрагмата въздуха. Да, отвътре идва въздух от диафрагмата. И с другата можем да свърнем. А това какво е това? Клик-клик? Еми клик-клик, това е песента на самата гъска. Единична гъска. Сега ще покажем самия разговор между свирките и гъската. За целта сме поставили там един от колегите. Той ще играе ролята на летящата гъска, а пък ние ще се разговаряме с него и ще гледаме да го извикаме тук. А ако не можем с свирките, ще му бъдем саламче. Това, например, гъската там ще се обади. Ha ha ha.